Здравейте хора, днес ще играем. Знам, това е четвърто видео днеска. Или трето, не се сещам, но правя толкова много видеа, само днес. Утре ще направя едно-две видеа, но искам да направя толкова много доста. Така, сега ще играем на Roblox малко, ще си направим акаунта към... Опа, аз съм... Така, как ли да се казвам? Ще се кастя... Естествено, че физ... Мимик... Иначе така. Ето така. Ако искате ме да видите, това ми е нов акаунт в Mimic 52. Не ми по какъв се пише Mimic, просто така го написа. И нека да започнем. Дала е. Така, сега ще направим парола и няма да покажа, защото може и да... И вече имаме такава. Така, сега леко малко ще почнем първо с малко Grow a Garden, защото по принцип имам доста добър акаунт. Ще ви покажа утре акаунта ми на най-добрия ми акаунт, по-точно. Но няма да снимам от нея този телефон. Просто ще ви го покажа какво имам. Така, трябва да си направим private сервер. Така. Брат, Том, не беше ли сам? Вземем малко carrot seed. Ще се опитам да направя... Ще се опитам да направя... добра градина. Малко ще поиграме така да вземем някакви помни. Бамбук някъде. $36. Аре. После ще играме малко стила Brain Rot. Но всъщност няма, защото ще съм в private сервер. Аз не искам съм в моят private сервер. Аз не искам да съм в такъв сервер. Аз в публик. Аз искам да съм си в private сервер. Трябва да се запиша като приятел. Така. Ще стигна поне някъде до Legendary. Ще стигна утре, ако искате, ако ви хареса тази поредица, може да продължим някъде. Но сега въобще не ми се играе Grow a Garden, просто дайте да започнем да някъде. Моята стратегия, че да имам доста добра градина е просто да, като имам вече някакви пари към $100, просто да спамя само такива домати и такива неща. И просто ще ги събирам винаги като излизат и просто така аз буфам много добра. Много добра така. Сега моята... Така и са carrot seed. Така. Така, всъщност, кажете, ако искате да играем на Grow a Garden, но сега няма да... сега няма да играем на Grow a Garden толкова точно сега, защото буквално не ми се играе. Играме с някаква игра, просто което не е Grow a Garden.
омага, като чуя тази музичка на Grow a Garden, просто се сещам само за Grow a Garden. В смисъл, хора, това е най-носталгичната се едно музичка, бро. Е така. Просто си носталгична. И пишете, ако искате някакъв private сервер, аз имам private сервер, напишете ме. Не Face Mimic, а другия ми телефон, който съм мега, не ме питайте защо съм така, просто така са кръсти. Исках да съм мега, ама то ми го направи на мегат и... какво ли да играем? Първата ми игра, която съм играл Grow a Garden. Тук по принцип игрите, които аз най-много играя са Steel Brainrot, Grow a Garden 99, Nights in the Forest, Sky Squid Game и Brookhaven. Не играя Brookhaven, но... Така, пишете каква игра искате да играя в Roblox, или поне в каква игра да играя. Знам, че се правя на много известен, просто... Все пак. Днеска си изтегляхме доста игри, които съм снимал на стария ми акаунт, който се Алекс Велинов. Там имам 9 последователя, така че да, би трябвало да ме знаете, би трябвало да ме знаят 8 човека някъде, защото и ако може хора може просто да лайквате, да шервате нещо да правите, защото това много ми помага. Наистина много ще ми помогнете. Ако се сабскрайбите, ще съм ви най-благодарен човек на света. Така, сега ще играем на някоя паркур или нещо такова. Не, хора, не ми се сърдете или нищо, просто не ме казвайте, че съм някакъв нуб или нещо такова, но ще играя на Brookhaven. По принцип, като се напише за приятел, например, утре хора да знаете, че едното клипче ще е на Steel Brainrot, а другото ще е или на Rivals, или на Grow a Garden с първия ни гост в канала. Така, естествено ние ще си смениме аватара, защото той е ужасяващ. Така, естествено, че сме Танос, в смисъл. Кой не иска да е Танос? Така, откъде мога да сърчна? Тук. Тук. Аха, видях откъде. Така, искам да сърчна Channels. Ама Legend Channels. Така, защо клавиатурата ми е ужасяваща? Добре. 230. Естествено, бе, пичага. Просто ли си е? Ума. Отиваме тук просто. Защо не ми тъвате си? Такова Танос, бе, бро. Legend Channels. Танос. What the fuck? Защо само това? Бра. What the fuck? Просто ще се
Ето скина изглежда готин. В смисъл, как не е готин, пич. Така, просто на кефи изглежда. Иначе нищо друго. И ако се чуете защо винаги в бакграунда, ако ще чувате, има телевизор, това е защото не искам толкова много да разбира, че снимам винаги клипчета, защото после, ако се абонират и не гледат клипчетата, че се срам, от срам. Нека си намеря. Така, пускам си някаква кола. Така. И отиваме. О мага, 808, аз съм толкова тъп, че няма на къде. Така, просто телепортвам си на кола. What the fuck? Малко се загледах просто в телевизора, тая нищо не сте видяли, така. Айде да ходиме да си намериме къща, аз съм много смотан драйвер, така. Къде не е заето? Ех, 8 часа по-късно няма никъде място. Ето. На 22-а къща. Някаква готина къща, аз искам. Това изглежда готина. Така си паркираме колата. Така, аре да влизаме. Затварям. Garbage day. Окей. Ще съм. Няма го паркирам. Да те аблопна. Nah, I'm good. Bro, why? Окей, аре ще те аблопна, нали искаш? Добре. Ако направиш нещо лошо, тява майката. Давай, влизай. Адопнахте, аре. Roommate. Dismissed. Yo, nigga. This bedroom. Another bedroom. And a bedroom.
Така, ти смотан ли си? Та стана голям. Епец. Излизам, чао. Окей, хора, просто Диям те деца. Ама скина много ме. Като ги гледам те, сега ще си говоря, че Mom, where are you? No mom, bro. No mom. No mom. Добре, хора. Това ще бъде много скучно видео, знам. Едва ли някой ще го гледа, но просто е отново 1 часа. Така. Ще се опитам някак си още оцеля с тези деца, но не ви обещавам. О май гад, гличваме от тях. Гличваме. Asrop you're safe. Какво? Робна ме? Why, bro? Не, хора, леснах. Nah, bro. Ти казвам му да ливне. Нема. Leave. Come on, leave, bro. No, you nigga. Банвам го, смисъл. Бан. Чао. Чао. Другата къде е, курва? Опа. Къде си? Хора, левкам, защото буквално ме ограбех. Така, хора, понеже сега е много късно, това ще бъде края на днешното видео и чао. Дано да ви е било интересно, но знам, че няма да ви, защото това е много скучно. Така че, чао.